Здравейте хора, аз съм Преста БГ Георгия и с мен в други... Извинявайте, с мен в другите епизоди ще снимаме с Спинман БГ, но той сега го няма и ще снимам сам първия клип, но в другите клипове или ще има или Хриси ще е с мен, или Спидман БГ, ще разберем, защото сега Спидман БГ е зает и няма да може да играе. И затова сами почваме стримено, сами почваме да играем. Но в другите епизоди ще участва някой, може да покани още някои хора, дето не ги познавате. Не знам как ще се падне обаче. На коя дата ще играе, защото половината приятели не са в България. Найдена почивка са и заради това ще видео. И не знам как ще стане планът ни и заради това. Няма да му е първи епизод да ги видите, но един от другите епизоди ще ги видите. Ние сега с вас ще направим нещо като малка къщичка, докато те дойдат и с тях ще изработим една голяма къща, като нещо като крепост тях ще направим, само че сега ние ще направим някаква малка къщичка, колкото оцелем първата нощ, защото ние не сме много добри в Майнкрафт и сега се разцъкахме, иначе не сме играли, сега решихме да се разцъкаме малко, заради това иначе не сме играли. И в това ще пренещаме хора. Да, нещо такова. И сега се връщам. Ще спра клипа за малко